Да. Я чакай да те питам. Гледам тук, сега една хубавица те пипна тебе. Ти трябва да си голем късметлия, нали? Аз съм винаги голям късметлия съм и винаги щастие давам на хората. И винаги, когато има нужда, се качвам на покрив. И винаги чистим колко хора, значи, помощ издал съм. Върви ли работата? Има ли? Има. Еко, всякъде отивам. Зопа, Приморско, Китен, цяло по крайбрежна. Я чакай да те питам нещо. Задръстват ли им се много комините? Да. Това сигурно ще да е от много печене на мръвки и пускари, а? Не. Той, защото дават от меше. Сурови и става като смола. Чакай да те питам и нещо друго. Хората те пипват така, гледат и викат, този ни донесе късмет. Ти чувстваш ли се щастлив човек? Моля? Чувстваш ли се щастлив? Да, винаги чувствам се. Винаги за щастлив, винаги се чувствам. Имаш ли деца? Имам едничко. Ще го правиш ли комуночистач? Да, винаги. И мой тате той беше комуничистач. Добре, айде. Така сега да показвам моите инструмента. Я покажи да видим. Чакай да видим сега. Какво има тук сега? В тая чанта, давай да я отворим да видим. Да. Чакай сега. То без инструменти не става, нали? Не. Опа. Бавничко. Спокойно, ще ги покажем сега тия работи. Защото хората пък, знаеш, че има един куп деца, дето никога през живота се не са виждали нито пък комуничистач, нито пък знаят какви инструменти си използват. Защото сега, нали, всичко е климатици, парно, не знам си какво. Охо! Ама аз мислих, че се разходиш само с рекламна цел, ама ти си бил истински. Молица. Ето е, значи, за комина. Я да видим, тежко ли е това? То не е леко, бе. Не е леко, молица, значи той, хляба ми изкарва. И доволни са хората. И винаги казват, че благодаря, викат, че имаме още такива хора. Ама това и мерише на сажи, да ти кажа. Молица, нали работим? Прав си, говориш истината. Браво. Молица, значи те всички, значи крайбрежни познават ми, не се Равда, Помория, Айхолой и до Китен. А туристите радват ли ти се на тебе? Много се радват, много снимки се правят. С тебе? С мене. Дават ли по някой лев? Който дават, благодаря казвам. Като няма, живи здрави да са пак. Разбира се. Кой е тук? Има, нали така? Да. Винаги щастливи да са цял свят да е живи здрави. Добре, хубав ден ти пожелавам и да имаш работа. Амин от вашата уста на Господ уши. Айде да си. Живи здрави. Жив и здрав да си и ти.